Само Украйна може да избира толкова гръмки начини как да навреди на Кремъл. Но както и преди е имало много ключови моменти, Киев отново се приближава до кръстопът относно това какво да прави със своята въздушна кампания. На карта са заложени няколко процентни пункта от БВП на Русия. Политическата стабилност вътре в Москва, може би самата способност на Украйна да поддържа настъпателни операции и дали войниците на фронтовата линия изобщо могат да се хранят. Затова днес искам да обсъдя четирите най-ясни възможности, които са налични, докато Украйна обмисля следващите стъпки на своята въздушна кампания. И за да уточня още повече темата, говоря за неща, които биха могли да се случат през следващия месец или нещо такова. Това ограничение изключва удари срещу вътрешното електроснабдяване и отопление на Русия, които буквално биха замразили противника. Сигурен съм, че скоро ще обсъдим тази възможност в различен формат. Както и да е, това ни оставя с следните възможности. Първо, увеличаване на натиска върху руските рафинерии. Второ, разширяване на ударите срещу Wildberries. Трето, преминаване към кампания срещу руските ракетни сили и насочване към собствените балистични ракети на Русия. За последната опция ще обсъдим хранителните доставки на Русия. Тема, която получава малко внимание, въпреки по-ранен предполагаем удар. След това ще направя кратка бележка за това как този разговор всъщност е предговор към по-деликатна стратегическа среща, която Кремъл провежда в момента. Но първата точка за днес са руските рафинерии и друга петролна инфраструктура. И макар това да изглежда като очевиден избор, като си има предвид, че привлича вниманието на всички повече от година, има някои тънкости в това, което се случва. Вижте тази скорошна новина. Украински дронове удариха голяма руска рафинерия на 800 мили или приблизително 1300 неамерикански единици от границата. Това е голямо събитие, като 82 медии го отразиха в рамките на 5 часа след появата на новината. Но нека ви покажа някои от предимствата да научите за тази история чрез спонсора на днешното видео – Ground News. Дори само да имате обобщение на историята по-долу е толкова важно, като си има предвид как съвременните медийни заглавия все повече залагат на подвеждащи и кликбейт наративи. 2,7% от общия капацитет за рафиниране. Запомнете това за по-късно. Но Ground News също така ви позволява да четете статиите от различни източници и да получите по-задълбочена информация за темата. Що се отнася до обхвата, Ground News я покрива с функцията си за слепи петна. Това са истории, които едната страна на политическия спектър не отразява. Между другото, това е Китай, който купува сграда, която се намира на крачки от Белия дом, а не Китай, който купува стъпала, изнесени от Белия дом. И ако това не е аргумент да четете отвъд заглавието на първоначалната новинарска медия, не знам какво е. И като посетите ground.news/Lineson Maps или сканирате QR кода на екрана си, можете да получите страхотна отстъпка от 40% от плана Vantage, който ви дава достъп до всички тези функции и още много други. Но за съжаление, няма физическо притежание на стъпки от Белия дом. Въпреки това, още веднъж благодаря на Ground News за спонсорирането на днешното видео. Както и да е, изкушаващият аргумент срещу рафинериите е намаляващата пределна възвръщаемост. Разбира се, щетите се натрупват, но достигането до нови цели става по-трудно, защото трябва да започнеш да прекосяваш най-голямата страна в света. По-добре е да се търси нещо ново в рамките на сегашния обсек на ракетите и дроновете и без толкова много вече изградени защити. Въпреки това, този аргумент има няколко недостатъка. На първо място, Русия може да ремонтира рафинериите по-бързо, отколкото изглежда. За нещастие на Украйна, най-лесните цели обикновено са и най-лесните за поправяне. Не помага и това, че дроновете са причинили по-голямата част от щетите, а те предлагат по-малко огнева мощ в сравнение с истинска ракета. Но по-големият проблем в системата е свободния капацитет. Ще видите гръмки заглавия като Украйна изважда от строя 38% от рафинерийния капацитет на Русия. Дори да приемете за даденост, че всичко ударено наистина е извън строя, капацитетът не е производство, а производството е ключовият показател. Преди началото на ударната кампания, около 1/5 от рафинерийния капацитет на Русия стоеше неизползван. Отчасти за да се даде почивка на по-старото оборудване, а отчасти поради недостатъчно количество суров петрол. Така че, освен пропагандната победа за Украйна, основният първоначален ефект от ударите беше прехвърлянето на натоварването към резервният капацитет. Истинската цена беше в ремонтите и в намирането на логистични решения за пренасочване на петролните мрежи. Така че
Там, където първоначално се наблюдаваха недостиг на гориво, това беше защото логистичните екипи не се справяха, а не защото Русия нямаше производствен капацитет. Истинските проблеми възникнаха, когато Украйна започна да разширява ударите си по рафинериите към цели в по-голяма дълбочина. Сега Русия всъщност се сблъсква с истински недостиг. Украйна обаче не можеше веднага да премине към тази стъпка, защото по-дълбоките въздушни удари изискват по-голяма увереност, че противовъздушната отбрана няма да свали всички приближаващите дронове и ракети. Като си има предвид, че най-накрая сме достигнали този етап, аргументът да продължим да удряме рафинериите е, че Украйна едва сега започва да жъне истинските плодове на кампанията. Не се приближаваме към проблем с намаляващата пределна възвръщаемост, така че защо да спираме? Още една последна точка относно петрола и в духа на призива да четете отвъд заглавията. Тази опция не е в противоречие с политиката на САЩ. Може би сте видели съобщенията, че Ванс се намесва, за да спре украинските удари по петролни танкери. Да, но това пренебрегва най-важното. Кои точно танкери? И отговорът е не руски танкери, които превозват петрол от Казахстан към международните пазари, като той стига до там по тръбопровод, минаващ през Русия. Това създаваше проблеми за американските компании, които наемат танкери за този петрол, стабилността на цените на петрола за западните пазари, които обикновено разчитат на него, и по-широките опити на Запада да изтласка Казахстан от руската коалиция. Забележително е, че администрацията на Байден обезкуражи удрянето не само на този казахстански петрол, но и на която и да е част от руските петролни операции. За разлика от това, днес Украйна може да продължи да удря всякакви други цели, според международно договорената санкционна политика, и да не се забърква в конфликт с администрацията на Тръмп. Второто в списъка, и също в рамките на темата за придържане към статуквото, е да се съсредоточи върху логистичните центрове за онлайн търговия. Сега, можех просто да кажа Wildberries, тъй като повечето хора вече знаят, че компанията с име на плод е руският еквивалент на Amazon. А ако не знаехте, виждате ли как написах този сценарий, така че това да стане ясно по естествен начин. Но не искам да ограничавам този разговор само до една компания. Но ако се фокусираме само върху Wildberries, има още много неща, които Украйна може да направи. Защото ефектът на намаляващата пределна възвръщаемост тук отново е слаб. Запомнете това за по-късно. Хъбовете на Wildberries са проектирани да работят независимо един от друг. Така че ако взривите един от тях, нанасите огромни щети. Вероятно също така съоръжението става за пълно отписване, за разлика от това, което се случва с рафинериите. Но не пречите на способността на другия хъб да работи, стига поръчките да продължават да пристигат и търговците да продължават да продават на пазара Wildberries. Недостатъка за Украйна тук е, че един дистрибуционен хъб не струва многократно повече от собствената си стойност. Положителното е, че всеки дистрибуционен хъб, който ударите, е приблизително толкова ценен, колкото и предишният. Единствените резерви са загубата на доверие в самата компания и размерът на складовете. Wildberries се опитва да разшири операциите си колкото е възможно повече, но някои от складовете са по-големи от други. Ако има място за разширяване тук, то е да се насочи към главния съперник на Wildberries – Озон. В по-голямата си част Озон е останал извън прицела на Киев, с няколко неясни изключения. Пожар в склад на 24 юли, който може би е бил просто съпътстваща щета от близък удар по Wildberries, и нещо на 31 юли, което Украйна представя като умишлен удар, насочен също към обект на Wildberries в същия индустриален комплекс, но според Озон не е причинил никакви щети. Сега Украйна не се въздържа тук от щедрост или като награда за това, че Озон не продава същото оборудване с двойна употреба като Wildberries. Всъщност, в публичните петиции за закупуване на доставки за дислоцирани военнослужещи, линковете към Озон са почти толкова чести, колкото и тези към Wildberries. По-скоро това отново се свежда до бизнес модела. Озон се е фокусирал върху по-малки, но повече складове. Но откровено казано, те не са толкова добри цели за Украйна, колкото обширните обекти на Wildberries. Въпреки това, можете да си представите, че ако Украйна унищожи достатъчно обекти на Wildberries, по-малките цели на Озон ще станат следващата най-добра алтернатива. Третият вариант е да се положат целенасочени усилия за удряне на собственото производство на балистични ракети на Русия. И Киев може да няма голям избор тук. Вероятно вече сте чували от мен или от други места за значителният недостиг на противоракетна отбрана в Украйна. Процентът на прихващане на дронове все още изглежда отличен, но прихващането на ракети е спаднало рязко, поради липсата на системи Patriot. Където приключихме последния път този разговор, беше възможността Украйна да избира между това да запази досегашното темпо срещу сегашните цели
или да се насочи към ракетното производство на Русия. Тук идва обърнатото клише, че най-добрата защита е доброто нападение. Сметката при такъв чисто ответен подход не излиза. В интервю за CNN Зеленски каза, че Украйна разполага с около 60% по-малко прехващачи, отколкото миналата година, докато Русия изстрелва около 2 пъти повече балистични ракети. Данни, които приблизително съвпадат с оценките на трети страни. Това беше част от лобистката кампания на Зеленски за придобиване на повече прехващачи Patriot. Той продължи като каза, че 5% от американските запаси ще помогнат на Украйна да премине през зимата, а 10% биха унищожили всички руски ракети. Сега, нямам съмнение, че Украйна би била в по-добра позиция с по-голям брой ракети Patriot. Въпреки това, тези числа не са реалистични. Изцяло бранителният подход не работи. Русия сега изстрелва повече от 100 балистични ракети на месец. Оптимистично казано, Съединените щати имат останали 1000 ракети Patriot в наличностите си. Отново, оптимистично казано, ако приемем съотношение на прихващане 1:1, това покрива максимум 1 месец ракети. Трябва да се направи нещо с руския знаменател, за да проработи това. Трудният избор пред Украйна е дали може да понесе цивилните жертви, за да направи политическите проблеми на Русия още по-големи. Това е възможно. Гражданските жертви от тези оръжия вероятно са стотици за тази година до сега. Броят на жертвите се увеличава и всяка цивилна смърт е трагедия, но това е политическата реалност, пред която е изправена Украйна. За да усложни нещата, Русия може да принуждава Украйна да действа, като засилва атаките срещу обектите за производство на оръжия. Точно така, Путин търси модерни технологии за военно оборудване. И колкото и завладяващо да беше последното изречение, ако нямаш повече ракети, които да изстреляш, тогава нямаш дилема. Всъщност нямаш абсолютно нищо завършено. И така се появява нуждата украинският Милвтек да преследва руските ловци на Милвтек. Недостатъците тук са много. Първо, производствените съоръжения обикновено са далече. Затова е много удобно, че Украйна предварително е отслабила руската противовъздушна отбрана, иначе това изобщо нямаше да е възможно. Второ, производствените съоръжения са укрепени, не само по тази причина, но и защото сградите трябва да бъдат устойчиви на експлозии отвътре в случай на инцидент. Това е още по-важно за третия въпрос. Без значение кой всъщност ги изстрелва, Северна Корея доставя ракети на Русия. Няма ефтини победи при такава дистанция. Не можеш просто да изпратиш някакъв квадрокоптер с лодка близо до Корейския полуостров, както при операция Паяжина. Трябва ти истинска огнева мощ. Затова се връщаме към по-стария ни разговор за необходимостта да се издирват пусковите установки. Точно както беше ключово за установяването на въздушно превъзходство във войната с Иран. Накрая имаме хранителната логистика. Запазих това за края, защото тук се крие най-голямата интрига. Ако се върнем в началото на кампанията на Wildberries, при втората вълна от удари на 22 юли, украински дронове удариха месопреработвателния завод Мираторг в Брянск. Точно както беше тогава и днес все още не е ясно дали това беше умишлен удар. Дроновете понякога излизат от курса си. Противовъздушните системи, които, вярвате или не, все още до някъде съществуват в Русия, също могат да накарат дроновете да се разбият на грешното място. Причината да изглежда умишлено е същият аргумент за двойна употреба, който Украйна използва, за да оправдае ударите по Wildberries. Юрий Торг е един от най-големите доставчици на месо в Русия. Част от тези местни продукти отиват за руската армия. И като си има предвид, че удара се случи в гранична област, беше разумно да се заключи, че Украйна може би се опитвала да лиши руската логистика в района от доставки. Но после мина време и нямаше никакво продължение. Така че може би е било инцидент, може би е било умишлено, но като еднократен акт, или може би ударите по Wildberries са били толкова успешни, че Украйна е решила да остави останалите възможности на заден план. Това, което е от решаващо значение за тази потенциална стратегия, но често остава недискутирано, е, че системите за разпределение на храни са противоположни на модела на Wildberries. Спомнете си, че разпределителните центрове от типа на Amazon работят практически независимо един от друг. Така че ако ударите един, другите продължават да работят. И е възможно да се пренасочат доставките от незасегнатите центрове. Просто трябва да се пътува на по-дълги разстояния. Производството и разпределението на храна не работят по този начин. Повечето от тези стоки са нетрайни. Ако унищожите един склад, търговците на дребно не могат просто да преминат към друг дистрибуционен център.
Не и без да се направят сложни логистични изчисления, за да се гарантира, че всичко ще достигне до мястото на доставка преди храната да се развъни. Да не говорим, че хранителният бизнес е с ниска печалба. Така че дори добавянето на стотина допълнителни километра към доставката може да направи всичко нерентабилно. Въпросът е, че ударите в рафинерията и по Wildberries изискват определено ниво на наситеност, за да предизвикат хаос в цялата система. Това не важи за хранителния бизнес. Затова тук има по-голяма допълнителна стойност за Киев да вложи няколко яйца в тази кошница, за да попречи на Русия да произвежда яйца навсякъде. Ключовата оговорка тук е, че Украйна ще трябва силно да наблегне на тезата за двойната употреба, за да избегне критики за вреда на цивилно. Това проработи за тезата за Wildberries, въпреки въпросите за пропорционалност, като все още няма нито една жалба от западните лидери. Ще трябва да изчакаме, за да видим дали тази тенденция ще продължи, ако Украйна поеме по този път. Ще бъде много по-лесно това да проработи, ако Украйна ограничи ударите си по хранителната промишленост до граничните области, вместо да речем да удари някоя в Москва. Нека завърша тук с малко по-различен поглед върху нашите основни изводи. Да, имаме 4 варианта пред нас, но тук се сещам за стария отбранителен алгоритъм. Ако сме способни да обсъждаме какви са основните стимули тук, със сигурност и Кремъл може да ги анализира. И хората там също имат възможността да разпределят отбранителни ресурси, за да компенсират своите уязвимости. На свой ред, това беше по същество дискусия за това как Украйна и Русия трябва да изчисляват ползите и рисковете, свързани с всяка от тези стратегии. Всъщност не можем да кажем коя от тях ще се случи на практика. Русия ще се опита да изравни своите уязвимости между тези опции, като остави дребната непублична информация на двете страни да диктува какво ще се случи на практика. Особено, що се отнася до неща, които дори не са ни минавали през ума, докато разсъждавахме за потенциалните горещи точки. Но със сигурност това е интригуващ пъзел. Още веднъж благодаря на Ground News за спонсорирането на днешното видео. Отидете на ground.news/LinesonMaps или сканирайте QR кода на екрана си, за да спестите 40% от план Vantage. Ако ви е харесало днешното видео, моля харесайте, споделете и се абонирайте. И ще се видим утре. Пазете се!